Насрочено е делото за влаковата катастрофа Кресел Калояновец научи телевизия Загора. гора. То ще се гледа на 15 октомври от 10 часа. Датата е определена за предварително изслушване на страните. Тежкият инцидент стана на 12 юли миналата година с бърз влак София Варна, западно от ЖП Гара Калояновец. Тогава загина машиниста на влака, пътници получиха различни наранявания. На 7 август Окръжна прокуратура Стара Загора внесе в съда обвинителен акт срещу помощник машиниста 44-годишния Христо Тиляшев от Асеновград. Той ще отговаря пред закона за нарушаване на правилата за движение при управление на подвижен железопътен състав и причиняване по непредпазливост на телесна повреда или смърт на едно или повече лица. По делото са разпитани 50 свидетели, изготвени са заключенията на множество експертизи съдебно-медицински, химически, технически и други.